Здравейте на всички! Ние сме на международен фестивал Маска. Ще участваме в момента в изложението. След това към 4:30-5 ще слезем да участваме в дрифта. Дрифта ще е тип гимхана. Няма да е нещо извънземно. Ще гледаме да направим максимално шоу на публиката и да се забавляваме. Това мероприятие е изцяло лежерно, за кеф и за забавление на хората. Надявам се да ви хареса.
Приключихме мероприятие Маска за тази година. Лош старт, пак. Отново миналата година колата се запали по някаква причина, там имаше проблем с едната диза. Както и да е, карах 20 секунди миналата година, тая година карах 30 секунди, но успях. Скъси се шарнира, изварих си носача, отидох си до сервиза. Един мой приятел, който има фирма за авточасти, веднага ми донеси вътрешен шарнир, набих го. Станимир, Светлю, момчета от Crazy Drift Team, Елишан, всичките ми помогнаха да избием старото парче от шарнира. Як да е? Там е долу. Доста дълго време не можахме да изкараме старото парче. Сложихме го и покарахме съвсем спокойно, изкефени сме, изгорихме 6 семита. Нищо друго не сме чупили и мисля да приключваме за този сезон, да обърнем доста внимание, трябва да обърнем вече на колата, че такива излагации не искам да се случват повече никога. Шарнири, накрайници, всичко трябва да се подмени с ново. И това е, ще се видим до година.